Здравейте, Vlog 7, аз съм UPG, или както ме познавате по регистрацията ми UPG-951 и това е 1000-ния ми клип. Не всички от тези 1000 клипа са авторски, не геймплей. Даже доста малко са от тях са геймплей. Обаче това вече е 1000-ния ми клип и исках да направя един channel update. Ето вижте, 125 авторски геймплей и още 31 урока и още някой един добавен, някъде около 170 ми са. Искам да благодаря на всички, които ми гледат и ми следят профила, за да мога да направя тези 170 потребители, и рекорда ми от последната седмица е 250 потребители. Благодаря ви за 8033 коментара, които съм получил, за всеки плюс на клиповете ми и за минуси и за всичко, защото тези плюсови и минуси ме мотивират да качвам клипове. За тези гледания на клиповете, за всичко ви благодаря и се надявам и за напред да ми гледате и да ми следите профила. Огромен поклон за това, което правите за моят профил, и това е от този клип. Надявам се да ви харесвам 1000-ния ми клип и да продължавате да следите моят профил. Довиждане!